Така, това е втория опит да запиша клипа, тъй като първия път нещо бъгна при браузъра или сайта. Така, от 20 октомври почвам, като на R съм намалил риска, който е 0,5, което означава 0,5 от портфолиото ми като процент, но просто си пиша тук. На 20 октомври съм бил Bullish Bias, Breakup Structure, London High, с 15-минутен гап, engulfing, pause, breakup structure, следен 5-минутен candle. Как изглежда? Ясен bullish bias. Брейкваме London High. Той е големия масивен червен кендъл. И показва индикация за да продължи нагоре. Като може би гони този хай. Но аз какво съм направил? Затворих трейда, не ми се стоеше пред чарта повече. Малко ми дойде в повече, а и това голямо движение не ми хареса. Възможно е да има ретест. Така, отиваме към 21 октомври. Тук съм вече Bearish Bias. Реактва от 4 часовия order block. 4 часов Market Structure Shift. Реактва от 90 минутния gap. SMT с S&P 500 на London High. 5-минутен Market Shift, Engulfing и влизам. Всичко по стратегия си е точно. Добре, SMT. Имаме Previous Day High Z. Реално вече вчерашния трейд, който съм ме е затворило, си е дошъл, си е продължил нагоре. Но не ми е... Нямаше да ме стигне таргета. Че може би ще да е същия сценарий или тук да изместя 100 поса. Така, ето какво се случва. Тръгва надолу, прибирам 40%, горе-долу 1 към 2 и 100 пост съм го изместил на този хай. Ме затваря и прибирам реално 1R, но е 0,5% от портфолиото, от акаунта да кажем. Тук съм вече bullish bias. Слипва previous day, low, London, Asia low, manipulation, React V-shape. Много често прави така. Бързо изсипване надолу манипулация с New York Open. Удря ключова зона и обратно. Като тук си удря много добре тая зона, за да си я запълни. И бърза реакция нагоре, като в случая стига някакво ниво и се връща и ме затваря на break-even. Така, отиваме на 22 на следващия трейд от 22 октомври. Така, bullish bias, ударихме зоната на интерес, едночасов order block и React Engulfing 15 минути, за това влязох с 0,5 риск. Така, тази е зоната. Тук да не съм объркал.
Не. Тук беше първият трейд. И реакцията от тази зона идва надолу, което е ключова друга зона, Weekly Open. Като цяло, тук не виждам чист Market Structure Shift. Чак след този high Market Shift и този трейд би го гледал като не е с най-голяма вероятност. Заради, че няма 5-минутен Market Shift. И ето той се изсипва още надолу. Стига друга ключова зона. Някакъв едночасов order block. И вече прави няколко шифта. Като може би е тук след този едночасов кендъл затваряне да се гони entry, но това е време, което аз не трейдвам. 23. Тук не съм писал описание, да видим какво съм бил видял. Добре. Това е на следващия ден. Значи след този sweep съм bearish настроен. Имаме engulfing, червен, отблъскваме от тази зона, затваряме под този лоу. И влизам. Това беше на 15 минути. Но тук вече като се е изпълнил. Тук не помня какво е станало. Тук мисля, че... Аз мисля, че го записах. Да. Bearish bias заради вчерашното изсипване. Имаме inverted 12 часов, 4 часов FIP ретест на 0,65. Sweep Asia High, React Engulfing 15, Market Structure Shift 5 минути. Местих 100, после по грешка го затворих целият трейд. Въпреки че изглеждаше добре, няма да вляза пак. Те да, по грешка натиснах просто хикса и го затворих. В който впрочем си излезе до край. Ако не го бях натиснал по грешка. Тук не съм прикачал снимки. Да видим какво съм видял. Значи пак Bearish Bias съм бил. Тук е някаква зона на Break. Имаме sweep на Лондон и Азия, може би. И FIP level виждам. Затова съм влязъл. Сега сетих, едното беше през Лондон сесията. Печалба и на Нью Йорк сесията съм върнал печалбата. Имаме на 24 октомври. Bullish bias. Bullish order for SMT. Market structure shift. Като имаме SMT, ще брейк на тая зона. Брейк на тая зона, връщане, отблъскване. Влизам. Като е загуба. Но съм си чисто и ясно с байоса. Като съм намалил леко загубата.
Отиваме на 27, което би трябвало да е понеделник. Понеделниците са ми дни от доста често е загуба. Така, bullish order flow. Брейкваме Азия. Това е през Лондон сесията. Така, all time high, bullish bias, break Азия, continuation trade, пос, имаш добър моментум, като аз влизам и той се губи моментума и ме затваря, като съм минимизирал загубата. Така идваме на... Това беше Лондон сесията, отиваме на Нью Йорк сесията. А, спокоен. Bullish bias open, bullish bias open, sweep liquidity, така, break the gap, позиция. Не знам какво става с този браузър.